Здравейте, аз съм Теньо Абаджиев и съм ветеринар в фирма Инана, която се намира в село Миладиновци, община Ямбол. Фирмата е основана през 2015 година, като в момента във фирмата се отглеждат 500 говеда. От тях в момента 180 са дойни, като основното стадо е смесено от черно-шарено и кафяво говедо. Средният млеконадой на фермата в момента е 29-30 литра. Трудност с работниците, че главно във фермата са ниско квалифицирани работна ръка и неглижират голяма част от проблемите във фермата. От година и половина работим с фирма Лили, като в момента имаме два робота внедрени във фермата. Един е за набутване на целодажмената смеска на кравите, на дойните животни, а другия е за хранене на телетата с сокалчета. Благодарение на робота за набутване, ефективността на фермата се повиши с литър и половина среден млеконадой на ден. Друго, което е от значение, е, че роботът Джуно на Лели набутва целодажмената смеска на дойните крави, като 24 часа в денонощието храната винаги е на достъпно разстояние от животните. Роботът изцяло се работи сам, не се нуждае от човешка намеса. Другия робот е Леле Калм, който автоматично храни бозаещите телета, като при него ефективността също е доста значителна. В момента смъртността при телетата е около 2-3%. Диариите също значително намаляха. Контролът върху телетата е много по-лесен, като самия ветеринар може сам да ги обслужва и да следи здравословното състояние на телетата. Роботът дава абсолютно всякаква информация, дали телето е влезнало да пие, дали се е отказало, скоростта на приетия млекозаместител, като роботът може да работи и с млекозаместител и с цяло мляко, майчино мляко. Всяко теле е с колан и респондер, като им пуска да ядат през 4-часови интервали. По този начин телето консумира по-голямо количество концентриран фураж и прирастът е значително по-голям. След като телето е бозало, при следващото посещение в станцията самия робот го отчита, че преди това е влезнало и е консумирало нужното количество млекозаместител и не му пуска повече. Биберона се дезинфекцира след всеки 2 телета и рискът от предаване на зараза от теле на теле е също така минимизиран. Единственото, което за поддръжка е да се сложи млекозаместител в самия танкер на робота и като цяло с това се изчерпва физическата работа върху телетата. Контрола върху телетата може да се извършва извън фермата. Единствено трябва ветеринария да се отвори приложението и да види кое теле е на аларма и кое има право да пие и съответно да се информира работник да вкара телето в станцията да консумира млекозаместител. Моята работа основно при телетата се събира около час на ден. Много по-ефективна е работата, защото роботът ти казва точно на кое теле да обърнеш внимание. Без роботите много по-тежка е ситуацията, по-голям контрол се изисква от менеджера на фермата и повече ангажирано време. Факторът човешка грешка се избягва. Машината включително рядко създава проблем, но при такива ситуации се свързваме с център Лели Стара Загора. Те се отзовават сравнително бързо. Отношенията ни с Лели Стара Загора са, бих казал, приятелски. Продуктите би ги препоръчал на всеки собственик и менеджер на крави ферми.